от бесилото. Небето е студено и сивее, натегнало от облаци мълчи. На теб безкрайно много се живее, но Божичко по нищо не личи. Очите ти са вперени в безкрая, в ръцете ти завързани с връв. Безгрижно и луднешки си играе по жилите горещата ти кръв. Бесилото очаква да захапе, люлее примка полъхът студен и бързо, много бързо да отпрати в нощите последният ти ден. Апостоле, аз искам да заплача и вместо теб да падна в снега, да хвана сам ръцете на палача и да свърша с тебе тук, сега. Безкрайно много искам да приличам, да съм като теб за миг поне, да мразя враг, родина да обичам и да не падам сам на колене.